Димов енгрейвинг специално за вас. Едно малко гравьорско менгеме. Това е универсал от струк 100 мм, закачен на подходяща стойка, масивна. С това се застопорява и не се движи. Задръжте Димов енгрейвинг. Това е ключа, с който се затягат челюстите, но с тях се върти, защото се движи не с един пръст, а с няколко. Ръкохватка позната от селски автомобил. И най-отгоре, ето как е универсалчето. Едната му челюст е изместена нарочно специално за вас, за да видите точно как че може да се държи несиметрично детайла, и с малкото гравьорско чукче можем да почукваме спокойно по захванатата монета. Обаче не фокусирана толкова близко, трябва да го дръпна по-назад. Това е една монета от 10 лева старите, по която може да се чука с всичко, каквото поискаш и няма да мръдне. Това е, Евгений, специално за тебе. С този ключ челюстите се въртат по този начин. Нарочно съм изместил едната, за да може да захване на трите точки, две хоризонтално и една отсреща. Другия вариант е да са абсолютно точно като Мерцедес. Ширината е достатъчна да се захване една дръжка на нож, или пета, или гард. Айде, честито, дерзай!